Добър вечер! Утре ще ни е нужен чадъра. На места, главно в Западна България, ще превали краткотраен дъжд в отделни райони с гръмотевици. Дневните температури ще се повишат с 2-3 градуса и максималните ще бъдат между 21 и 24. Атмосферното налягане е близко до средното за април, слабо ще се понижи. Над планините ще е облачно, на места в Рио-Родопската област и Западна Стара планина ще превали краткотраен дъжд в отделни райони с гръмотевици. Ще духа умерен по откритите части, временно и силен вятър от запад-югозапад. Област от ниско налягане е причина за облачното време в Западна и Централна Европа. Утре там на много места ще превали дъжд. Дъждовно ще е над Испания и Италия. В западните и южните райони на Балканите ще превали дъжд. Предимно слънчево ще е в североизточната част на полуострова. Ураган връхлетя почти цяла Япония. Скоростта на вятъра край град Вакаяма достигна почти 150 км в час, а скорост от 90 км в час е в състояние да повали човек на земята. Вълните достигнаха 10 метра височина. 14 скоростни влака и десетки други композиции не са заминали по разписание. Забранено е пътуването на фериботите, стотици полети са анулирани. Връщаме се у нас. Очакват ни топли, но дъждовни дни. В четвъртък ще вали над Западна и Централна България. Над Източна ще има повече слънце. И в петък на много места ще превали, възможно е и да прегърми. В Дунавската равнина и източните райони ще духа умерен вятър и дневните температури ще се понижат с 2-3 градуса. В събота до обяд ще е слънчево, но след обяд отново се очакват краткотрайни валежи. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!